Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Днес е световният ден за борба с тютюнопушенето. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 31 май. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. България е начално място по тютюнопушене в Европа и на едно от първите места по детско и юношеско пушене. Този порок е една от причините за водещите хронични заболявания, инфаркти, инсулти и белодробни болести, както и онкологичните страдания. Това съобщи по повод световния ден без тютюнопушене началникът на клиниката по пневмология и фтизиатрия в УМБАЛ Свети Георгия АД Пловдив, доцент доктор Владимир Ходжев. Наред с познанието, което настъпва в обществото за вредите от тютюнопушенето, се очертава една тенденция. Тютюневата промишленост също еволюира и измисля все по-нови начини за пушене, например с нагрят тютюн. Производителите твърдят, че е по-безопасно, но само времето ще покаже дали това е така. С решение от 1993 година на Министерския съвет на Република България 2 юни е обявен за ден на Ботев и на загиналите за свободата на България, чиято памет се почита с вой на сирени в 12 часа в продължение на 2 минути. За организираното протичане на мероприятието, съгласно утвърден план по запровеждане на тренировка по задействие на сиренно-оповестителната система на страната на 2 юни 2024 година, областният управител на област Пловдив е разпоредил на кметовете на общини от областта да създадат необходимата организация за уведомяване на населението чрез регионалните средства за масова информация, социални мрежи и в интернет и други подходящи начини за предстоящото задействане на сиренната система и да набележат мерки за недопускане на стресови ситуации, като се обърне особено внимание за уведомяване на децата в детските ясли и градини и училищата, както и представителите на украинската общност за сигнала. Ако имате познати украинци, предупредете ги да не се оплашат. От дезинфекционна станция информират пловдивчани, че при благоприятни метеорологични условия в периода от 3 до 21 юни в Пловдив ще се извършват следните ДДД и растително-защитни мероприятия на територията на 6 административни района. Дезинсекция срещу възрастни форми на комари, дезакаризация, дезинсекция срещу кърлежи, ще се обработват тревни площи на територията на обособените площадки за свободно разхождане на домашни кучета. Растителна защита по дървесна и храстова растителност. Обработките ще се извършват в часовия диапазон от 20 часа до 3 часа и 30 минути. Гражданският съвет за стадион Христо Ботев и кметът на община Пловдив Костадин Димитров подписаха меморандум за последващи действия по завършването на спортното съоръжение. Документът съдържа 7 конкретни точки с ясен времеви хоризонт. Предвижда се създаването на комисия за установяване на дефектите от извършената досега дейност, евентуалното предявяване на претенции и установяване на законовия ред за възлагане изпълнението на етап 2. Предвижда се подобни конкретни документи да се разписват по пълното завършване на стадиона, до пълното завършване на стадиона и получаване на категория 4+. Защитени 9 пойни птици са иззети от частен адрес в село Васил Левски за противозаконното им придобиване и отглеждане срещу собственика на имота е образувано до съдебно производство. Мъж е заподозрян за умишлено увреждане на търговски обект в район Северен в Пловдив. Според първоначалната информация, късно вечерта в сряда той счупил витринно стъкло на помещението, хвърляйки бутилка с безалкохолна напитка и кенчета с бира. В хода на работата служители от 3-то районно управление установили самоличността на 33-годишния автор. В резултат на бърза намеса служителите на реда в Стамбулийски задържаха двама мъже непосредствено след извършена кражба. Вчера по обяд в районното управление постъпил сигнал, че от фирмена база са задигнати 2 5-метрови метални тръби. При организираните незабавни действия още същия ден в полицейския арест били отведени двама криминално проявени жители на града. Срещу тях е започнато бързо производство. Една добра новина за инвалидите съобщи Христо Гагов.
Едни 24 милиона се дават на инвалидите, се дават, нали, това е понятието, специално за 3300 души, които имат нужда от специализирани уреди, устройства, крайници, електронни, въобще последна дума на техниката, няма никакви ограничения за това, те инвалиди, какви им са доходите и т.н. Не знам защо толкова скъсно го съобщиха. На мен специално от София ми се обадиха с тая цел. И аз използвам телевизията да им кажа, че те трябва да бръкнат в информационно в сайта на социалните служби, а и също би трябвало тези, които кандидатстват сега, да бъдат в политиката от социалните служби, ако идва пак госпожата, да знае много повече и да и се зададе този въпрос, защото толкова скъсно, но все пак добре, защото по-рано е имало и други случаи, които не искам да коментирам. Кой е виновен за скандала с резолюцията на ООН за Сребреница? Очевидно не е виновен премиерът Главчев, след като обясни, че става дума за недоразумение и не подаде оставка. Не е виновен Борисов, след като не си призна да е виновен, което той прави задължително при подобни случаи. Очевидно виновна е нашата представителка в ООН Лъчезара Стоянова, която не е изпълнила инструкция на легитимното ни правителство и реално е застанала срещу интересите на православните ни сръбски братя и на нашата двойна освободителка. Само че Стоянова не престава с непослушанието и не подава оставка. От МВР са сформирали екип, който ще отлети за Вашингтон, където ще арестува българката и ще я доведе в София, ако трябва в чувал. Носителката на награда Букър за превода на романа на Георги Господинов Време убежище Анджела Родел ще се срещне с пловдивската публика на 5 юни, сряда от 18 часа в конферентната зала на Народна библиотека Иван Вазов. Срещата ще се проведе в рамките на третото издание на литературни срещи в библиотеката и литературния фестивал Пловдив чете, сред съорганизаторите, на които е и Пловдивската народна библиотека. Събитието е включено в календара на културните събития на град Пловдив за 2024 година. Анджела Родел превежда книги на редица български автори: Ангел Игов, Виргиния Захариева, Милен Русков, Захари Карабашлиев и Вайло Петров. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.